И здравейте хора, в това видео ще трябва да вдигнем Рико на 20 ранг. Когато го вдигнем на 20 ранг, приключваме видеото. Ще играя на Doom Shogun. Нека да започваме. О, добре, падаме се с друг готин скин на Рико. Добре, ужас, ще умрем. И не загубихме на трето място, за жалост. Добре, поне му вдигнахме някакви купи. И продължаваме. Мисля за следващият клип, може би искате ли? Пишете долу в коментарите, ако искате следващият клип да бъде за това, когато отворя Legendary Star Drop, видеото да приключи. Пишете, ако искате такова да е следващото видео. Добре. И сега... А, не, дет съм. Аз убих ли я? Аз май я убих. Дет сме. Добре, ще играем на соло, защото това думо вече почва да ме изнервя. Добре, падат ми се ботки. Така, Пени е дед. Дед сме. О, не. Проживяхме. Добре, не. И това беше край. Аз ще се пробвам да потърся някой друг Brawl Stars ютубър, ако искате да играя с някой друг. Например, предложете да потърся някой Brawl Stars ютубър от България и да играя с него. Дайте имена, просто. Просто дайте имена. Добре, защо няма никой, не ми е ясно. В това път пък на 6 място. Това ще бъде трудно. Окей. Има 2 прота, останали са мъпчета. На малко съм. И пак. Добре, този път поне бяхме на трето място. Ето това път ги мачкам.
8 място, ужас. Добре. Това ще бъде най-трудната ми мисия в Brawl Stars. Да вдигна Рико на 20 ранг. Това ми е първото видео на Brawl Stars. Аз съм нов в играта и в YouTube. Така че моля ви се, абонирайте се за мен, ако искате още подобни видеа. Бате, какво бромар? Топ ранг. Аз нямам търпение да излезне хайперчарджа на Франк. То ще бъде другия месец, но все пак. То ще бъде доста опи. Затова доста хора сега почват да си вдигат Франк на 11. Добре. Ето го. И печелим вече майче втора игра. Или трета. Добре, вече сме близо до 5 до 15 ранг, така че да продължаваме напред. Ей, сега ги мачкам като нищо. Добре, един е дет. Кава. 7 място. Беше на една капка кръв това майна. Защо отново губим? О, да, и също така не забравяйте да цъкнете лайкът и сабскрайбът, така много помагате на мен и на моя канал. Пак. След този ден тотално ще намразя Рико. След този клип, да не този ден. Добре, продължаваме. И сега с почването. Не, отново 9-то място. Мамка му. Имам една идея, ще бъда кемпер в играта. Дали тази стратегия ще ми проработи, не знам. Дано, ама надали. Беше на една капка кръв и пак загубихме.
Окей, още един път на първо място и вече го дигаме на 15. О, има още един Рико. Де съм? На 2 капки кръв. Стига, бе. Да си взема ли някой носки на Рико? То, доколкото разбрах, сега ще излизат и доста готини Hypercharge скинове. И ще има някакъв готин на Рико, който ще бъде. Ама трябва да чакам до другия месец. Той ще бъде прототип като нещо подобно като този, с който съм сега, златния. Детме. И заглавихме. Трябва ми... Добре, ще игра на нещо друго. Нокаут. Всички ме нападат. Добре, бе, къде заминаха тия от нашия отбор? Кой ви отрепа? Отново. Добре, бе, къде замина Брока? Кой го уби? Са доста опи. Добре, видеото ще приключи, когато го вдигна на 15 ранг. Това е невъзможно, аз съм 14. То е гачи трудното да вдигнеш един на ранг на това бровър. One v one. Така, кой ще се победи на това One v one? Аз ще бъда победителя. Цепим ги. Аре бе, Stu? What are you do, Stu?
Бях на 1209 и го убих за... Ето, кой е стар плеера? Аз съм стар плеера. Кой друг иначе ще бъде? Никой. Още една победа ни трябва и това видео приключва най-накрая и го качвам в канала. И сега приключваме. Първи рунд победа. Сега е втория. Как ме убиха по най-тъпанарския начин? Ужас. Тя двамата са. Нямам надежда вече. Това е края на моя отбор. Край. Още един рунд, само ни трябва да бием. Какво стана току-що? И сбием ги. И качихме 15 ранг. Време е да приключим това видео. Бе от мен, аз бях Джолански. А това беше клипът да вдигнем Рико на 15 ранг.